Така. Е така. После обръщаме. Слагаме тази част, която едни приятели, които не могат да бъдат цензурирани преди да наричаха таташаци. После слагаме тия тубички, които приличат на дебелите батерии на... как се нарича една тази марка с розовия заек за батериите. Редактора ще се сложи с субтитри. После слагаме ето това, което прилича на патронче или чашка за ракийка. Слагаме около 8 такива ето тук. Кога слагаме и къде слагаме няма значение, важното е да запомним тук пространството. После, ако помните на триъгълник, сега слагаме двойковидна версия на тази част. Тя е като двойка, понеже да запълва две места. После слагаме черна четворка на два реда.